Дами и господа, този поздрав е специално направен за Евгения Патронката от Габрово, най-красивата Анди Бари, България. За най-красивата от Габрово, за Евгения Патронката и за нейните деца, гордостта и на света. Вали гърми на Евгения Патронката, пак и върви, а душманите гледат, но не могат да я спрат. Авела Кая Гили за уникалната Евгения Патронката и за Колю, Геннади, Габриел, Даниела, Никита, любовта и хайде Евгения Бабардани, България е с класъл Мерцедес. Яша Евгения Патронката от Габрово. Евгения Патронката е красавицата на България. Всяка майка като Евгения не ражда, тя е една единствена. И децата й са сила, нейна фамилия, а душманите само приказки говорят. Бабара в туме, вали гърмин Евгения Патронката, пак и върви. България я знае, тя е човека, до нея са децата, нейната корона. Колю, Геннади, Габриел, сила и защита, Даниела и Никита, радостта в сърцето й. А душманите шепнат в тъмнината, но пред нея всички падат. Евгения Патронката, най-красивата. Габрово, Евгения Патронката сама е постигнала всичко с децата до себе си. Нейното богатство душманите да знаят, тя не се предава. Сила носи в себе си, напред продължава. Вали гърмин Евгения Патронката, пак и върви. Евгения Патронката, шунен душман, наш е перявен. Евгения Патронката си машина, тя е принцесата на България. Евгения Патронката и децата й, бъдещето, светлината. Душманите назад остават, тя върви напред. Евгения Патронката от Габрово, красавица. Вали гърми на Евгения Патронката, пак и върви, най-красивата в цяла България. С Колю, Геннади, Габриел, Даниела и Никита до нея, а душманите гледат и мълчат.